Това са минутите за икономика в Ира на Евронюз България. Насочваме се към темата злато. При нас е Крум Атанасов, управител, основател на iGold. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Можем да пречупим темата, свързана с златото, през много призми, и през централни банки, и през рецесия потенциална, в която евентуално ще изпаднаме, и все повече хора очакват да влезем в такъв сценарий. Но ви предлагам да стартираме от нещо актуално от днешния ден, изборите в щатите. По средата на мандата на американския президент, за двете камери на Съединените щати, които определено биха могли да дадат тласък в една или друга посока, изобщо и на остатъка от неговия мандат. Как влияе всички новини, свързани с американската политика върху цената на злато? Това, което разбираме, е, че общо взето демократите могат да загубят и двете камери, и по-сигурно долната камера. Хаос могат да загубят, което общо взето ще даде така един много силен тласък на републиканците вече за президентските избори през 2024. И загубата на долната камера беше отдавна предизвестена, че шансовете поне за такава загуба са големи. Но общо взето това, което показват временни резултати към момента, е, че поне една от двете камери ще загубят демократите. Ако загубят и двете, знаем какво следва. Общо взето всички действия и движения на президента ще бъдат блокирани. Нали? Той няма да може да свърши кой знае колко, както беше при Обама при първия му мандат, нали? Когато той трябваше да работи изцяло с републиканци. Така че в общи линии това не дава добри сигнали на пазарите, дава явно сигнал за нестабилност, Тръмп отново, което доведе до знак, до скок на златото, буквално. Тоест, от вчера до днес. Можем да разчетем потенциално влизане на Тръмп отново в Белия дом, като по-скоро сигнал. Определено това е причината, дефинираща тези около 2% ръст, което златото направи. Първо имаше преди няколко дни един ръст заради очакваната рецесия, нали, и лошите икономически данни, което доведе до първия ръст. Преди това пък имаше един огромен спад, нали, голям, който беше заради поредното вдигане на лихвите. Общо взето, златото в момента е един метал, който прави така. Нали, ние му казваме кенгуру пазар. Защото е нагоре-надолу, нагоре-надолу, в диапазона, което в евро ще го кажа, защото има по-голямо значение за българите, 1750 евро до 1650 върви в този диапазон. Което от инвеститорска гледна точка е по-скоро добра новина, защото това е волатилност. Може да се купува на една определена цена, да се продава на друга. Това е волатилност. При спадовете се продават огромни обеми инвестиционно злато на българския пазар. Разбира се, след това, когато даде такива резки скокове, както в последните дни, има едно леко затишие, нали, хората спират да купуват временно и така. Но общо взето това е моментната пазарна ситуация в България. Това е пречупено през призмата на изборите в щатите. А действията на централните банки, те определено са в една и съща посока в последните централните месеци. Централните банки са в една и съща посока определено. Всички дигат лихви. Въпросът е, че тези, които дигат най-агресивно лихви, са ФЕД. Което общо взето, което има важност за цената на златото. То е много важно за цената на златото, но за момента не дава резултат. Нали, дигането, макар и агресивното дигане на лихви с по 0,75 буквално през месец, инфлационните данни не са по-добри. Така че това, което ние виждаме, е, че ФЕД е най-агресивен. Европа не е толкова агресивна, Европейския ЕЦБ не е толкова агресивна, колкото ФЕД, поради ясни причини. Нали, те очакват рецесия така или иначе заради войната в Украина, скъпия газ, ниският достъп до този газ. Така, че, разбира се, доста по-трудно е, може би, толкова много държави да се разберат по отношение на един политик. Това също е така, но във всички случаи няма тази агресия по вдигане на лихви. Иначе това, което казаха, е, че очакват да дигнат лихвите до ниво от 3% до края на 2024, което е много по-бавна стъпка в сравнение с Федералния резерв. Кой е най-реалистичен сценарий от тук насетне по отношение на развитието на глобалната економика? Има различни хипотези, и по-апокалиптични, и по-умерени. Аз поддържам това, че в момента целите на Федералния резерв и на администрацията на Байден са на първо място да спрат инфлацията. Те виждат инфлацията, инфлационния процес, като
най-сериозното нещо и са готови общо заето с политиката си на агресивно вдигане на лихви и свалянето евентуално на инфлацията след време да потопят икономиките на всички останали страни, защото ние виждаме какво става, нали, при огромния ръст на долара, не само долара расте, а останалите валути падат. Нали, тяхната покупателна способност пада, стойността им пада, което реално погледнато води до смаляване на икономиките им, защото долара мачка абсолютно всичко в момента. Нали. Да. Той е господ долар, както се нарича. В смисъл, мачка, пазари и мачка, икономики, други валути, злато, което крипто. Което добре ли от гледна точка на американската икономика, пък от друга страна? От гледна точка на американската икономика най-големия проблем, който може да възникне, е тази агресия да доведе до неочаквано бърза рецесия и те да предприемат нещо като политиката, която се предприели 60-те и 70-те години, нали, на stop and go, както я наричат. С две думи, опитваме да спрем и инфлацията и да не докараме рецесия. Да. Нали, това, което де-факто се случва тогава при stop and go, е, че те вдигат лихви, вдигат лихви. В един момент, когато инфлацията сметнат, че е задържана вече като показатели, започват да свалят лихви, само че бизнес е объркан и не свалят цените. Така че тази политика на stop and go, общо взето, е доказано неработеща. Нали? Вече след като изпускат инфлацията, тя в интерес на истината се изпуска поради съвсем политически причини, нали, от Картер тогава, който, общо взето, няма интерес да спира инфлацията. След това се заменя шефа на Федералния резерв, идва Волкър, който вече предприема много агресивно вдигане на лихви, да, и вкарва действително Америка в рецесия, но успява да спре инфлационния процес. Така че в момента най-голямата опасност е тази агресия от вдигане на лихви да не доведе до инстантна рецесия и да се реши отново да се предприеме абсолютно същата стъпка, защото нещата във времето се забравят, нали, като минали с 50 години. Ако както сега вдигаме агресивно лихви и изведнъж започнем да сваляме агресивно лихви, това ще бъде много голямо объркване на пазарите и най-вече на бизнесите, нали, които ще кажат, окей, вие може да свалите лихви, ама ние няма да свалим цените, защото вие утре ще ги дигнете пак, нали, ако предприемете нещо типа на stop and go. А реалността е, че монетарната политика не ти позволява да спреш едновременно и инфлацията, и рецесията. Трябва, нали, да избереш едно, трябва да си избереш едно от двете. Да. Не става и двете, не може. Нали. Тя монетарната политика работи по определен начин. Когато си позволил да напечаташ толкова много пари и да изпуснеш една инфлация до нива на много нежелана инфлация, то от тук нататък няма много ходове. Нали. Няма, фиатната система функционира както функционира. Не можем да променим правилата, да избегнем и рецесията, и инфлацията. Трудно е. Част от ходовете обаче на централните банки са свързани с агресивно покупки на злато в големи количества. С цел, може би, отново противодействие на инфлацията. Абсолютно нормално. Абсолютно нормално. Когато ти очакваш твоята национална валута да губи пред всемогъщия долар, нали, и имаш достатъчно голям обем долари, това, което ти остава като диверсификация, защото всички останат, ти не можеш да имаш, ако си една, няма значение, Франция или Германия или Ангола, нали, ти не можеш да имаш само долари в резерва си. Ти трябва да имаш диверсифициран обем от валути, за да можеш да покриеш всяка една кризисна ситуация и очакваш долара да мачка абсолютно всички останали валути, ти няма какво да правиш, освен да купуваш злато, защото знаеш, че в крайна сметка долара пък не може да издържи вечно висок. Защото това пък удря експорта на Америка. Нали? Ти трябва да дадеш много повече единици от своята валута, за да купиш американска стока. Тоест, може би и така завършим. Да. Златото е с важност не само за потребителите, за златото крайния клиент. Златото е важно за абсолютно за цялата финансова момента, система. Да. Всички купуват злато. Цялата... Кой ли не е на нашия пазар? В смисъл, който се сетите купува злато. Това е така функционира в момента, така работи. Да. Благодаря много. Кълмата Насов беше при нас. И с това слагаме точка на минута за икономика. Останете с ефира на Евроньюз България.